Госпожо, как се казвате? Гергана Семенова. Откъде сте? От Плевен. Така, бяха ви открили на ехографа камъче, бъбрика. Да. Или на изхода? Фуретера. Фуретера? Да. Заседнало фуретера. Колко беше голям? 6 на 3 мм. 6 на 3 мм за камък фуретера не е малко. Предлагаха операция, вероятно. Не още, но... На там вървя. Да, дадоха ми дни да го изкарам. Да. Дадох ви билки, какво стана? Нямам камък. Камък е излез. Видя ли го? Да, пазя го, прибрам. Пазиш го. Ще ми го донесеш да го снимам. Добре. Добре. Спасихме операцията, чувства се по-добре. Много по-добре. Добре, благодаря ви много.